С жълти стотинки могат да бъдат направени чудеса. Доказаха го за 11-та поредна година деца от цялата страна. С техни дарения клиниката по неонатология в АГ комплекса на университетската болница професор доктор Стоян Киркович в Стара Загора получи два съвременни кувьоза. Идея ми идеята да направя кутии, за които да събираме жълчи стотинки и да помогнем за апаратурата за малките деца. Слагахме почти всеки ден по жълчи стотинки и искаме да помогнем на децата да се върнат при тяхните майки и бащи. Събраните средства стигнаха да ни бъдат дарени два съвременни кувьоза, които са ни много необходими. Аз много благодаря на организаторите на събитието, че се допитаха до нас от какво имаме нужда, защото такива дарения, които са съгласувани, са особено ценни. Акцията «Жълти стотинки. Деца помагат на деца» се координира от Сдружение Съзидание 2012. Монетите се събират целогодишно и с тях се подпомагат различни детски отделения в страната. Деца от цялата страна се включват и пораснали деца се включват. Много училища, детски градини, фирми, учреждения, включително нали, и държавни и частни. Със събраните средства до края на годината ще бъдат закупени още медицинска апаратура за детската хирургия и за клиниката по неонатология в Стара Загора.